Покрив, мебели и домашно имущество изгоряха при пожар в къща на шуменското село Варбак. Сигналът за инцидента е бил подаден около 16 часа и 20 минути вчера. Към имота на улица Хана Спарух е бил насочен екип от шуменската пожарна. На помощ в гасенето е бил изпратен и втори екип. Огънят е потушен с 8 тона вода, извършен е бил оглед, образувано е досъдебно производство срещу извършител, запалил по непредпазливост чушки мод.